Значи ще ви покажа точно как се случва електронния ваучер. Сега получаваме поръчка. Вие приехте поръчката. Моля, тръгнете. Това е поръчката. Показваме защо я показвам. Показваме, защото тя ще ви излезне в последствие. Ще ви изпише долу, че е с ваучер и ще в края на поръчката това всичко ще ви се изпише на самия ваучер. Така, имитираме, стигаме до клиента, стартираме апарата, клиента качен и сега закарали сме го, оставяме го и това е въпросният ваучер. Сега прави впечатление тук, че има червени точки. На червените точки абсолютно задължително трябва да попълните. Първото, което трябва да попълните е сума. Сумата маркирате в бялото поле и почуквате, да кажем 10 лева и 50 стотинки. Пишете 1050, натискате горе свършен, то го отписва, маркирате подпис на шофьора, маркирате подпис, свършен, натискате добре, подпис на служителя, натискате свършен, натискате добре и натискате бутон качване, което качва автоматично ваучера в нашата система. Това е. За въпроси се обърнете към мен. Лека работа!